На 19 май община Добрич депозира проект за реконструкция на военното гробище музей. Той е на стойност 1 милион 260 хиляди евро и се очаква да получи финансиране по схемата за културно-историческо наследство. С отпуснатите средства се очаква да бъде обновен мемориален комплекс и да се развива музеят на открито. В сумата са включени дейности като реставрация и консервация на военно гробище, реконструкция на каменните надгробия, алеи и зелени площи. Ремонт ще бъде направен също на параклиса и на главния вход. Има идея да се експонират факти от времето на Добричката епопея. Планира се да бъде монтирано художествено осветление, да се ремонтира оградата, да се изградят тротуари и паркоместа. Културно-исторически обект в нашия град е най-голямото на територията на страната запазено военно гробище от времето на Първата световна война. То е свързано с боевете за града през 1916 година. В него са погребани над 3000 войни от 7 националности и 4 вероисповедания. През 1922 година признателни доброджанци построяват параклиса Косница. През 2003 бяха открити нова временна експозиция Добричка епопея 1916 и паметна алея на знамената с флаговете на всяка държава, чието войни са погребани в нашия град. Днес кметът на Добрич Детелина Николова се срещна с посланика на Република Турция у нас и с генералния консул на турската държава Бургас. Тя запозна дипломатите с проекта. Гостите са изразили подкрепа на турското посолство за него.